и... Здраво Скопие, здраво Македония, хвала! Знаете, че ви обичам, знаете, че ми е много хубаво да бъда тук заедно с вас, особено на концерта на Бабо на нашите хора. Може ли да ви помолиме всички ръце да видиме горе? Всички ръце да видиме горе сега. Така, стойте така, стойте така. Сега искам ляво, дясно, ляво, дясно, ляво, дясно, ляво, дясно. Хайде, брат, дай! Всички! Ти си жена, която гледа и стига. Казва, той има твоите сука. Да се не ходи, всички! Ти си жена, която гледа и стига.